тъна за да ви закарам в Испания. С едно неприясно парче, обаче много горещо. Парят с тъна. Thank you.
направим следното, че... И ограда, дами господа! Благодаря, да ви представя моите много скъпи приятели и колеги. Иван Стилянов, това е.
Следващото парче се казва Swing 48 от Django Reinhardt. Thank you.